Ботев Пловдив спечели с 3 на 1 гостуването си на Партизан и Тирана от първия квалификационен кръг в турнира Лига Европа. С този успех канарчетата станаха първият отбор, наложил се над албанците в последните 6 месеца. За последно Партизан и допусна загуба на 28 януари в среща от местния шампионат. Реваншът в Бургас между двата тима на 6 юли от 19 часа. Срещата в Тирана, която беше предшествана от сблъсъци между феновете на двата отбора, започна по кошмарен начин за българския тим. Още в 5-та минута домакините излязоха напред в резултата. Сукай получи по лявото крило, отправи диагонален шут, след който топката влетя в вратата на Ботев. Ранното попадение не притесни по никакъв начин канарчетата, които веднага взеха инициативата. Момчетата на Николай Киров започнаха все по-често да се задържат в половината на противника и головите ситуации не закъсняха. Пропуски направиха Неделев и Бризола. Така стигна до 27-та минута, когато логичното се случи. Косоко стрели от около 25 метра и прати топката зад Ходжа, 1-1. След изравнителното попадение Ботев продължи да бъде по-добри отбор на терена. Пловдивчани продължиха да бъдат по-стойностни отбори през втората част. В 62-та минута натискът на канарчетата даде резултат. Тодор Неделев напредна в полето на гости с бомбен шут от 25 метра и не остави шансове на Ходжа. След попадението Ботев се прибра в собствената си половина и разчиташе предимно на контратаки. В 88-та минута Омар Косоко отне топката от Атанда, преодоля майсторски излезе да го пресрещне вратар на албанците и без проблем реализира второто си попадение за крайното 3-1 за Ботев.